Тръгваме си от Париж. Валентичка спи тук. Ние сме си пак на нашето любимо място тук на брега на Сена. Ето ни багажите. Ето корабите. Току-що мина един ферибот, който се казваше Титаник. Аре, френското знаме. Чао! Ето сладката мама. Сладката мама пристига. Където боболечка Кючек и Валенти. И ето и възрастната хиена. Ето. Красавицата ми. Ето Валентито. Сега, че казваме.